Снимаме ли? Да започваме, айде! Избрах C3I заради гъвкавото работно време. Лесно ми е да уча. Аз утре съм на парти, а следващата седмица съм на почивка. Правдам се, че дойдох в България. Ако трябваше да избирам сега, бих го направила отново. Чувствам се супер в тази среда. Започнах на най-ниската позиция, а в момента съм мениджър на голям екип. Кефи ме, че фирмата е коректна. Плащат ми редовно, колегите са супер, а и участваме в различни проекти. Даже от време на време да снимат някое друго рекламно клипче. Идвам с кеф на работа в бизнес парк. И гледката към Витоша ме зарежда с енергия. С частното здравно осигуряване от C3I вече не чакам личния си лекар, когато имам здравословен проблем. Радвам се, че помагам на клиенти от цял свят. Айде да работиш за професионалисти от фарма индустрията. Е удоволствие. В C3I успях да подобря уменията си, да се науча как да работя в екип и да бъда проактивен. Израснах както професионално, така и личностно. Поддържам езика си не само докато работя, но и в разговорите си с колеги. Записах се на курс по португалски. Изкарах теста, взех нивото, а C3I плати за обучението ми. Обичам този микс от личности около мен. Казвам с гордост къде работя. Защото в C3I да бъдеш себе си е лесно. Ела в нашия екип. Bem-vindos à nossa equipa. Únete a nosotros. Kom maar bij ons bedrijf. Willkommen bei uns. Join us!